Аз съм Теодора Гергова и нямам нищо общо с кулинарията. Аз съм Петър Петров и имам общо с кулинарията. BioRest Best е класация за ресторанти, която цели да обедини индустрията. You need a group of leaders. It's a moment to say, like, the gastronomy will be a strength of our nation, so we have to go to work together. Трябва да бъдем по-обединени българските готвачи, да споделяме повече. Всички се мъчим да направим нещо. Дали ще успеем, зависи от нас. В края на деня, дали има червена табела или не отпред, ако този ресторант е празен, всичко е след тая. Те звезди ще си дойдат, когато им дойде времето.